Ако се запишете на астрологичен курс, в момента в който стигнете до домовете и техните управители, тогава ще ви кажат, че тази планета управлява този знак и така нататък. Сега концепцията за управител е, че е един вид като истински управител в реалния живот, т.е. да кажем домоуправител. В този блок живеят всички планети, всяка планета се живее в, да кажем, нейн си апартамент, обаче всяка от тези планети може да управлява два апартамента, примерно понякога, или един, или пък да има няколко планети, които живеят в един и същия апартамент. И така да се получава, че ако, да кажем, повече планети живеят в дом, който, на който собственик е Марс, тогава Марс има по-голямо влияние, защото тези планети, които са в неговия апартамент, за да направят нещо, те трябва да попитат първо Марс. Така че аз мисля да следвам тази логика на обяснение, т.е. домовете ще ги приемем, че са апартаменти и всеки апартамент си има собственик и този собственик всъщност е управител. Така. Но на астрологичен курс се взема като неписано правило: тази планета управлява този дом, защото така. И не се казва защо, обяснява се коя планета какво управлява, но не се казва защо. И това до някъде е нормално и разбираемо за астрологичен курс, защото преподавателите не биха искали да влизат в подробности и не искат да навлизат в подробности, защото така много се осложнява работата им. Ако някой постоянно ги спира и ги прекъсва на 10-15 минути и ги пита за различните управители, различните варианти, тогава курса може да се накъса много и да се превърне дори в кошмарен за самите преподаватели, а и за курсистите. Но тук в YouTube риска е значително по-малък, в най-лошия случай да отнеса някоя майна, така че ще си поговорим днес за това. За тази цел ви подготвих една таблица и сега ще ви я покажа. В тази табличка, в първата колона е астрологичния знак от Овен до Риби, като най-отдолу съм оставил един ред за допълнителни планети, които се ползват понякога. А вече в останалите колони са типове управление, което аз искам да ви представя. За да стане по-ясно, трябва да кажем няколко думи за планетите. Първо, кои са видими и кои са външни планети. Видими са само планетите до Сатурн, т.е. Слънце, Луна, Меркурий, Венера, Марс, Юпитер и Сатурн. Наричат се от много астролози планетите от Септенера. Запомнете този израз, защото много астролози го ползват. Той идва от думата 7, защото Сатурн е седмата планета от тази група. Тези 7 планети могат да бъдат наблюдавани на нощното небе с просто око. Разбира се, трябва да знаете какво е движението им. Когато изгреват зад Слънцето, кога са невидими и на къде се движат, за да може наистина да ги видите на небето. Иначе няма как. Останалите планети Уран, Нептун и Плутон са невидими без телескоп. Те се наричат външни, именно защото не се виждат с просто око. Това, което ги обединява, Уран, Нептун и Плутон, е, че те се намират далеч след Сатурн. И така, първият тип на управление е най-старият тип на управление. Това е първата система за управление, която е била ползвана. В нея може да видите само 7 планети. А защо са били само тези планети? Защото само тези планети са били видими в небето далеч в миналото. Когато звездобройците не са имали никакви телескопи, са можели да ползват само тези. И при тях може да видите нещо, че Овен се управлява от Марс,
Но всъщност има и още една планета, която се управлява от Марс, Скорпион. Венера управлява Телец, но всъщност има и още един знак, който управлява Венера, и това е Везни. И Меркурий управлява Близнаци, но има и още един знак, който управлява Меркурий, и това е Дева. Същото е и за Стрелец, и Риби управлявани от Юпитер, и Козирог и Водолей управлявани от Сатурн. Тоест в тази най-стара система единствените знаци, които са се управлявали само от една планета, са били Лъв и Рак, като в някои по-стари източници може да намерите, че Рак се управлява заедно от Луната и Слънцето. Така че тази система, между другото, тя се базира на една карта, която се нарича карта на създаването на света. Да видим да я потърся и да ви я покажа. Та използвала се тази карта, която е наречена Тима Мунди, и това е един легендарен хороскоп, който се е използвал в древността, в еленистичната астрология, който показва положението на планетите, когато е бил създаден света. Може да видите как Луната управлява Рак, Слънцето управлява Лъв, Меркурий управлява Дева, Венера управлява Везни, Марс управлява Скорпион, Юпитер управлява Стрелец и Сатурн управлява Козирог. И от тук вече нататък планетите започват да се повтарят. Така, повтаряме Сатурн като управител на Водолей. Тоест, може да видите как ето тези са свързани. После тук повтаряме Юпитер като управител. Тоест, може да видите как ето тези двете са свързани. Защото Юпитер управлява и Стрелец и Риби. Следващата, която е в реда назад, е Марс. Тук отново те двете са свързани, защото Марс управлява и Скорпион, и Овен. По същия ред обратно Венера, защото Венера управлява и Телец, и Везни, и накрая отново Меркурий. И Меркурий управлява и Близнаци, и Дева. От тази карта за сътворението на света произлизат още много неща, като връзка на управление на сектите, на нощните планети и дневните планети. Това, което е по-важно да знаете, е не всичките тези карти, а да знаете, че наистина това, което е създадено като схематика при най-старото управление, което се е използвало, е била много сложна система, която по такъв начин се свързват планетите една с друга, че виждаш как всяка от тези карти има смисъл към качествата на планетите, които използваме днес. И затова този тип управление е най-силен и най-сигурен. И така, сега, тук да изчистим тази карта с F9 и да преминем към предишната таблица. Така, надявам се да разбрахте връзките за първото управление и как планетите се разполагат подред. И че при първото управление използваме само първите 7 планети. Какво става при второто управление? Вторият тип управление вече имаме открити планетите Оран, Нептун и Плутон, но астролозите не знаят още как да ги използват. Те ги наблюдават известен период от време, докато разберат какво да правят с тях. И
това, което правят всъщност е да наблюдават какви събития се случват, когато тези планети правят аспекти, в какви моменти от историята са открити самите планети, изследват движението им, опитват се да насложат елементи като състав на планетите, излъчване, маса, пръстени, брой луни и така нататък и да направят някаква интерпретация за тези три планети. Така че тези три планети са били изследвани доста време, но не толкова много, колкото са били използвани всички тези планети в първия тип управление. Тези три планети са били изследвани 100 и няколко години, но нали, някой от астролозите може да поспори, да, наистина тези три планети са били изследвани 100 години, но са били изследвани от астролози, които са можели да използват компютри с много по-мощни процесори, на които компютри могат да се чертаят карти много по-лесно и могат да се интерпретират нещата много по-лесно и така нататък и така нататък. Не, просто това не е вярно. Няма как, каквито ще да са компютрите, да преборят това, което човека може да открие като причина. Защото компютрите реално мислят това, което ние им казваме те да мислят. Компютрите просто повтарят най-великият човешки мозък в много от това, което те използват и те не могат да измислят нищо повече от това, което вече е измислено. Разбира се, по-нататък във времето, когато вече се открие истински силен изкуствен интелект, тогава нещата ще се променят, но за сега това не е станало. Така че все още не мислете, че тези открития и тези изследвания, които са направени по отношение на Уран, Нептун и Плутон, са достатъчни, за да се каже кои знаци те управляват. И все пак, преминаваме на управление тип 3. Това е управление, което се е използвало докато не са се наложили Плутон и Уран и Нептун като самостоятелни управители на знаците Скорпион, Водолей и Риби. Значи, докато е минал този известен период на управление, на наслагване на тези планети и докато астролозите всъщност не са помислили достатъчно и не са ги сложили в практиката си и не са ги използвали по продължителен период от време, астролозите са използвали и старите управители. И така всички останали за първите 7 знака са си останали същите. Те не се променят, както и за Стрелец и Козирог, те също не се променят. Променят се само тези за Скорпион, Водолей и Риби. И за Скорпион, Водолей и Риби в този период са се използвали два управителя. За Скорпион се е използвал Плутон и Марс, за Водолей се е използвал Уран и Сатурн и за Риби се е използвал Нептун и Юпитер. Сега тук някои астролози са използвали като първи управител Плутон за Скорпион, а като втори Марс. Други са правили обратното, други са използвали като първи управител Марс, а като втори Плутон. Това е било въпрос на предпочитание на самия астролог. Абсолютно в астрологията по това време настъпва хаос. И то не е малък. Това управление за някои хора е напълно нелогично, за други е напълно логично, но тези, които мислят по-напредничево, решават, че старите управители на Скорпион, Водолей и Риби трябва да бъдат отстранени и да си останат в миналото. И тогава се появява тази четвърта система за управление, която е само с Плутон като управител на Скорпион, само с Уран като управител на Водолей и само с Риби, само с Нептун като управител на Риби. И тази система е може би най-използваната днес. Тази система, управление номер 4, е
използвана най-много в астропсихологията, в комбинация с домовата система Плацидус и наистина намира много голямо приложение днес. Разбира се, ако следите това, което казах, аз не мисля, че е възможно тези управители, които са в Скорпион, Водолей, Риби, т.е. Плутон, Уран и Нептун, да бъдат изследвани в рамките на 100 години и за тези 100 години да бъде казано, да, тези планети управляват това. Това наистина е контраинтуитивно при условие, че знаеш, че с хиляди години много мощни философи, които по цял ден са размишлявали за сътворението на света и кое как да бъде свързано, и са успели да навържат по такъв много логически начин и много свързан от карта към карта начин самите планети. И тези философи за всички тези години да са намерили неправилно решение, което изведнъж в рамките на 100 години ние решаваме и да премахнем това, което тези философи са мислили в продължение на хиляди години и да сложим тези управители. Така че да, тук настъпва голям хаос и то още повече от това, че вижте как са разположени самите планети. Първо се слага управител на Водолей, после на Риби и накрая идва Плутон, който е на Скорпион. Защо е така? Да видим дали ще открият. Да, ето. Както наблюдавате тази карта и виждате, че управителите, които имаме до Козирог, от тук до тук, са си същите. Тези, които се променят обаче, са за Скорпион, Водолей и Риби. И тук логиката каква е? Понеже първо се открива Уран, слагаме го в следващия свободен знак, който няма планета. Тоест, тук имаме, наистина, че имаме Сатурн, но за да нямаме повторението от Сатурн, искаме да сложим планета управител Уран. Откриваме Нептун. Добре, слагаме Нептун. И го слагаме в Риби. Абсолютно логично. И изведнъж откриваме Плутон. Вместо да го сложат в Овен, т.е. Плутон да управлява Овен, те решават, че трябва да бъде управител на Скорпион. Защо? Логиката, която познава, логиката, която се използва днес от астролозите е тази, че Плутон има траектория, която е под формата на елипса. И тази елипса върви през всички знаци от Овен, Телец, Близнаци и така нататък. И когато преминава през зодиака, в определени знаци той стои повече време. И в други знаци той стои по-малко време. Оказва се, че най-малко време стои в знака на Скорпион. И астролозите казват така: щом стои най-малко време в знака на Скорпион, значи той има най-лесно на Плутон е да покаже своите свойства в Скорпиона. Затова и той няма нужда да престоява толкова време там. Той минава за кратко, показва всичко, което има да покаже, цялата енергия, която има да изпуска и я изпуска по своя си начин и продължава напред. Докато при Телец
стои най-много години. Там, мисля, че сега ще ви излъжа, но мисля, че при Скорпион нещо от сорта на 16, тук нещо от сорта на 30 години или нещо такова. Но разликата от към години е доста. Има и още нещо, поради което астролозите слагат Плутон към Скорпион, а то е, че те мислят, че Плутон би отговарял повече на Скорпион, защото Скорпион е женски знак, а Марс е мъжка планета. И затова предполагат, че Марс би трябвало да управлява само Овен, като Овен е мъжки знак и Марс е мъжка планета, а Плутон трябва да управлява Скорпион. И така, но виждате самия ред. 1, 2, 3. Защо? Казах ви причините, но все пак подредбата не изглежда много логична. И точно за това настъпва този хаос в управлението. Все пак този подход си печели много привърженици и въпреки, че няма същите връзки между планетите, каквито връзки има между първите 7 планети, като цяло тази система днес е най-използвана. Така, управление номер 5. Управление номер 5 е нещо иновативно, което аз съм ви представил на вас и което още не се използва или така да се каже, използва се от много малко астролози. Ако изобщо намерите в някой астролог, който може да го използва в интернет. И така да се каже, за да станат нещата още по-странни, се появяват тези иновативни управители, при които за управлението на знаците се ползват дори астероиди. Предполагам, че някой ден ще бъде открит наистина добър такъв вариант, но какво ли ще стане, ако се открие, например, планетата X или Персефона? Тогава нещата ще станат още доста по-сложни. В този вариант, който аз съм ви представил, астролозите смятат, че Дева се управлява от Церес, а Везни от Хирон. Защо Хирон да управлява Везни? Ами, Хирон първо е бил открит на 1 ноември 1977 от снимка, направена през октомври същата година. По това време Хирон се е намирал в Телец. Хирон обаче няма много общо с Телеца в астрологията. Затова се връщаме на първата снимка, на която е забелязан Хирон. Това е снимката от 1895 година. През тази година Хирон се е намирал в знака на Везни. И Хирон има доста общо с Везни, защото Хирон се смята за талант, а Везните се смятани за знака, който има естествен талант. След това Везните са знакът, който постоянно търси баланс. По същия начин Хирон търси баланс в орбитата си. Хирон се смята, че има някакви характеристики и на Сатурн, а Сатурн екзалтира във Везни поради студенината, поради по-скоро въздушния характер на Хирон, се смята, че той управлява Везни. Съответно обаче други астролози казват, че е важен момента на откриване на планетата, а не кога първо е бил забелязан. Споровете са големи. Подобно е положението с Церес, като астероид свързан с даването на грижа. Церес би паснал идеално на Дева. Така, общия брой на планетите, които управляват, става 12 и вече няма никакви повторения. Може да видите от Марс, Венера, Меркурий, Луна и така нататък долу няма нито едно повторение. Докато, примерно, при управление тип 4, което е сега използваното управление, се повтарят Венера като управител на Телец и Везни и Меркурий като управител на Дева и Близнаци. Докато тук вече го няма това, защото Дева и Везни имат нов управител. Така. А защо Церес да управлява Дева?
Тук какво казват астролозите? Казват, че Церес е малкото сърце на астероидния пояс. И понеже Дева се свързва с детайлите, е възможно всъщност Дева да се управлява, така да се каже, от астероидния пояс. А щом сърцето на астероидния пояс е Церес, затова и се смята, че Дева и Церес могат да имат много общо. И така, до скоро. Ще се видим в следващото видео.